Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа моята рецепта за бъркани яйца с сирене, лук и домати. Количеството продукти, които използвам, е според изискванията на мъжа ми. Вие можете да сложите повече или по-малко според вашия вкус. Начинът на приготвяне също е малко по-различен, така че останете до края, за да видите как точно аз го направих. Необходими продукти: 8 яйца, 150 грама сирене, половин глава лук, 1 домат обелен, щипка сол, внимавайте сиренето е солено, една супена лъжица олио плюс една супена лъжица масло. Начин на приготвяне: подготовка на зеленчуците. Нарежете лука на ситно, обелете и нарежете домата на малки купчета. Приготвяне на сместа. В голяма купа чупя 8 яйца. Добавям натрошеното сирене, нарязания лук и домата. Слагам съвсем малко сол, разбърквам добре, докато всичко се смеси равномерно. Запържване. В загрят тиган слагам една супена лъжица олио, една супена лъжица масло. Добавям цялата смес. По предпочитание на мъжа ми, той обича всичко заедно, но аз ви препоръчвам първо да запържите доматите, за да се изпари водата и чак след това да добавите останалите съставки. Готвене. Намалявам и огъня на средно слаб, за да не станат яйцата гумени. Бъркам леко с шпатула, като дърпам сместа от краищата към центъра. Готвя около 5-7 минути, докато яйцата стегнат, но останат сочни. Финал. Свалям от котлона малко преди да изглеждат напълно готови, те се доопичат сами. Поднасям в чиния, гарнирам с люта печена чушка и резен хляб. И ето го резултата. Вкусно, бързо и евтино ястие, което става за закуска, обяд или вечеря. Ако ви харесва рецептата, абонирайте се за моя YouTube канал. Благодаря!